съвсем накратко да представим нашата позиция по отношение на все още незамонтирания паметник на Съветската армия и нашето становище какво трябва да направим на тук нататък. Нашето мнение на България е следно. Демонтажа на паметника на Съветската армия трябва да продължи и Столичният общински съвет най-после да пристъпи, разбира се, и кмета на София, да пристъпят към изпълнение на решение за организиране на конкурс с международно участие за осмисляне на пространството, цялото пространство на Княжеската градина. Има последователно решение на Общинския съвет. Първото от 2012 година. Тогава се реши да се организира конкурс с международно участие за осмисляне на това пространство на самия паметник и след това беше възложено на главния архитект да организира този конкурс. За журналистите казвам, че все още на сайта на Асоциация за развитие на София стои заданието за международния конкурс. Тоест, ние периодично вземаме решения, в последствие кметската администрация не ги изпълнява, а според нас това пространство, цялата Княжеска градина трябва да се разглежда цялостно. Това е паметник на градинско парково изкуство и само един конкурс от специалисти може да каже какво трябва да има за бъдеще там. Това, което в момента е разположено там на мястото на паметника или по-точно в Княжеската градина, това състояние не може да продължава. Не може да превърнем най-скъпото пространство на София в един, казал, обикновен панаир. И между другото, това е една тенденция на всичките ключови градски пространства в София. И пред НДК, и на други централни места да се организират подобни пазари. Не, че не е нормално това, но тези пространства имат друг смисъл. И те трябва да бъдат третирани и развивани по съвсем различен начин. Така че